да ти кажа, че не съм толкова голям фен на абсурд, защото не съм слушал като малък. Аз не го разбирам. Пусна абсурд всички хора знаят текстовете, аз такова... На припевите нещо там, нещо припявам. Само не пиши Abandoned Headquarters, че ще вземе. Да не се знае къде е пускано това. Край, вече не си част от картела Копеле. Копеле, край. Сега много лошо им си слушам. Аре, слушаме лош МС, Копеле! Аре, слушаме лошо лош МС! Аре, слушаме лош МС! Аре, да ви залез бензин, да ви подпаля всички. тебе ще те залея с бензин. Имам нещо по-добро. Моята къща, моя headquarters, Имам нещо по-добро. моя арт диктатор. Видео арт.